Здравейте, здравейте! В ръцете си държа една от първите бройки Samsung S20 Ultra 5G, които дойдоха в България и които съвсем скоро ще бъдат на пазара. Докато гледате това видео, може и вече да са, нямам представа. Ще направим един бърз анбоксинг, след което се вземаме с ревюто на телефона. Доста интересен модел, който беше представен съвсем скоро от Samsung. Ще се радвам, ако споделите в коментар към това видео очаквания, които имате от телефона, доволни ли сте от това, което се получи като представяне, как ще коментирате цената, ако я знаете. Изобщо ми е интересно да науча като обратна връзка от вас всичко, което може по някакъв начин да ни помогне и на нас, да знаем на кое да акцентираме, коя услуга, коя функция да тестваме повече и така нататък. Преди да отворя кутията и докато се съберат повече хора онлайн, защото пускаме това видео на живо, само ще маркирам някои от най-важните неща. Това е последния флагман на Samsung, както знаете, най-високия в серията. Има още две модификации, които са по-низко. Има поддръжка на 5G, но това не означава, че няма да работи и с 4G мрежи, каквито има в България. Камерата би трябвало да е подобрена. Вече трябва да видим малко по-различен нощен режим с доста по-качествени и ясни снимки. Но това, което лично мен най-много ме впечатли и ме интересува, е екранът, който вече работи не само на 60 Hz, а работи има режим дори и с 120 Hz опреснение. За тези от вас, които не са до край запознати какво точно означава това, ще кажа, че по-честото опреснение създава едно усещане за живост на екрана. Буквално все едно нещата, които са вътре, са като холограми. Общо взето, доскоро мониторите, които ползваме, включително на геймърски лаптопи и така нататък, можеха да се похвалят с нещо подобно. Сега вече го имаме и на екрана на телефона. Най-неприятното в случая е, че малко по-бързо ще си отива батерията, но предстои да разберем за колко. Събрахме се доста хора и ще отворя кутийката, за да видим какво има вътре. Ето така изглежда. Не съм сигурен дали пазарните бройки ще изглеждат точно по същия начин. Тази все пак си е предназначена за ревю. Една SIM карта има модела. Тук не пише каква модификация, с колко RAM и ROM, но ще отворим после в менюто и ще видим. Така, отварям го. Ето го и него. Освен, всъщност още преди да го отворя, мога да кажа нещо, което забравих, но което всъщност не ме вълнува чак толкова, колкото дисплея. А то е мегапикселите на камерата и по-специално нейното увеличение. Както може да видите, ето тук, само да фокусирам добре с другия телефон, с който снимам, имаме 100-кратно оптично увеличение, комбинирано. Доста голям блок на камерата, както виждате. Малко се търчи отстрани, но толкова много неща са вкарани вътре, че просто няма как. Ще обърнем внимание на телефона баш след малко, да видим какво има в пакета. Вече веднъж съм го отварял, ще ви призная, но си е почти като оригинален анбоксинг. Направим впечатление, че ето тук вътре се крият още малко документи в кутията. Тук предполагам, че в версията, която е за пазар, ще има малко повече книжки, отколкото има тук, защото тук има само една инструкция Quick Start Guide. Предполагам, че във версията за пазара ще има някакви гаранции на български инструкции и така нататък, но това все пак си е, макар и оригинална, макар и готова за пазара, тестова бройка. Тук е иглата, кламера, както предпочитате да го наричате. Какво още имаме вътре в комплекта? И сега ще видим под това фолио. То се маха. Имаме бързо зарядно. Казва се Super Fast Charge, после ще изкоментираме на колко и за колко зарежда, както и в ревюто ни. Тук има още някакви джаджички, една малка кутийчица, в която имам чувството, че няма нищо, но сега ще видим. Да, няма нищо вътре в нея, най-вероятно ще има някакъв преходник, но в нашата специално няма нищо. Тук имаме кабелче, както виждате, Type-C към Type-C, защото и адаптера най-вероятно е такъв. Да, адаптер е Type-C, не е USB.
стандартно голямо. Ами, мотката това обаче може би позволи да си зареждате много лесно от лаптоп Type-C към Type-C. И запазената марка в пакетите на Samsung, едни слушалчици, много готини AKG, които знаем как звучат от предните модели. Подозирам, че и сега положението ще е доста добро. Много приятен кабел имат, който би трябвало да не се огъва много лесно. Имаме още тапички с различен размер. И тъй като телефона няма 3,5 мм жак за аудиослушалки, имаме ето това нещо. USB Type-C на слушалките. Така, сега в този хаос малко ще го подреда и ще пусна телефона, за да видим 120 Hz екран. Ако ви интересува нещо от спецификациите, макар че може да ги видите и в самата новина в нашия сайт, някои от най-важните неща, които трябва непременно да споменем, е, че екранът вече 6,9 инча, едно време таблетите горе-долу се гордееха с нещо подобно. И не съм сигурен колко добре ще се види от самата камера, обаче наистина екрана е впечатляващ. В смисъл, камерата малко пречупва, Facebook малко пречупва вероятно, но наистина това, което се вижда на екрана, ми е трудно да го сравня с екрана на който и да било друг телефон. Защото просто цветовете са максимално ярки, максимално живи. Просто имам чувство, че това wallpaper, че буквално излиза отвътре. Това е заради опреснението. Големият екран 6,9 наистина си оказва голямо влияние. Това, че няма никакви рамки, позволява съвсем спокойно телефона да се използва и с една ръка. Зависи от ръката, разбира се, но като цяло нещата са доста добре преосмислени. Резолюцията, на която работи, е 3200, мисля, че беше на 1440, което също прави така, че екранът е супер детайлен. Комбинацията от това, заедно с херците, прави наистина много, много красиви неща. Тук съм снимал малко с него, мога да ви покажа някои снимки, ще ги кача и в статията. Комбинацията от тази камера с този екран наистина е супер. Имаме 108 мегапикселова камера, както мисля, че казах преди малко, но да кажа отново, като ето тук 100x увеличението е феноменално. Да, оптичното е много по-малко, оптичното е 5, но комбинацията от хибридния зум дава 100-кратно увеличение, може да видите някакви неща като снайперист буквално. Има модификации с 12 и 16 гигабайта RAM. Ще видим тази точно с колко е. И батерията е 5000 мАч, като честно казано нямам особени впечатления от нея, но със сигурност би трябвало да издържи поне един ден. Менюто се отваря стандартно. Да видим сега телефона с какво точно идва при нас. Айде първо ще видим Software Information. Android 10, разбира се. Софтуера за сигурност на Samsung, security версии и така нататък. Да видим информация за батерията, че на 35% малко е използвана. И ето тук сега. Uptime, phone status и така нататък. Така, мисля, че за да видим RAM памета, всъщност трябва да отидем в Storage в тази версия на софтуера. Направо ще го потърся, да видим дали мога да го намеря. За да разберем дали има общо, както виждате, 128 гигабайта памет устройството. И графика, кое колко е заето. И ето тук можем да видим, че RAM памета е 12 гигабайта, значи в нас е версията с 12, като от тук това от Device Care менюто може да оптимизирате устройството. Нашето си е доста оптимизирано, 98 от 100, защото все пак не е ползвано много. Има интересни неща, общо взето по самото меню, бързи нотификации, общо, но за тях ще стане дума в нашото ревю. Интерфейса на камерата може би да ви го покажа.
Тук има възможност за бързо преминаване към двукратен, четирикратен, десеткратен. И както виждате, се стига до 100-кратен зум. Ще го изпробвам някъде навънка. Имате и ултра широка камера, която може ви покажа да видите доста повече неща. И въобще има доста интересни неща, които могат да се разглеждат с телефона. Ако имате нещо да ме питате, сега преди да почна самото ревю, ще се радвам да ви отговоря. Нещо, което лично мен малко ме изнервя, е, че когато се задържи ето този бутон, който сме свикнали да е за пускане и спиране на екрана, то това не е от сегашния модел, просто е характерно за тези устройства. Когато се задържи, вместо да се изключи или да се появи някакво контекстно меню, се появява Bixby, който в България, за съжаление, към момента не можем да използваме по предназначение. Ако искате да рестартирате устройството, трябва да задържите два бутона ето тук и трябва да направите едновременно като мене, за да ви се появи ето това меню, което сме свикнали. Че много красиво устройство. Предлага се в някои цветове на пазара. Този е един от така по-обраните, сивичък. За характеристиките може много да се говори. Чипсета Exynos 990 при 7 нанометрова технология създаден. Има версия, която е за щатите на Qualcomm, но мисля, че няма да има нужда да спираме вниманието си, кой знае колко на нея. За екрана ви казах общо заето най-важните неща. Паметта изяснихме. Има всички неща, за които може изобщо да се сетите, че са ви необходими в мобилен телефон. Сензор за пръстови отпечатъци, който не съм го активирал. Тук под екрана ултразвуков, така наречен. Батерията не сменяваме. Някой мисля, че попита преди известно време. Стига според мен поне за ден. И буквално едно устройство, което си има всичко, трябва да видим как се справя в следващите няколко дни, за да направим едно ревю, което да ви запознае по-подробно с него. Ами, това е от мен и от Samsung S20. Ще се радвам, ако това видео ви е харесало и ако искате да правим още такива, да ни дадете по един палец някъде или лайк, както предпочитате. Това е за сега. До скоро!